В предизборната си програма БСП залага на няколко основни неща – образование, здравеопазване, икономика, сигурност. Драгомир Стойнев подчерта, че е важно да живеем в страна, в която хората да получават по-големи доходи, да има по-голяма раждаемост, по-голяма сигурност и те да сбъдват мечтите си тук. Това означава коренна промяна на модела, в който живеем днес, и стъкна водачът на листата. Социалистите залагат и на промяна на икономиката, която в момента според бившия депутат е базирана само на обществени поръчки, усвояване на европейски средства и на преки чуждестранни инвестиции, така че тя да стъпи на предприемаческия дух на българина, подкрепен от държавата. Като най-важен проблем Драгомир Стойнев определи ставащото в сектор енергетика. Значи, може би трябва отново българските граждани да чакат БСП да дойде на власт, за да почнат да се решават натрупаните проблеми само за 2 години в сектор енергетика. Спомнете си, имаше едно управление, когато аз бях министър, когато 2 пъти бе вдигната цената на въглищата и което даде наистина един огромен ресурс и спокойствие в Мини Марица Изток. За съжаление, за 2 години нищо не се е случило и въпреки настояването, обоснованото настояване на синдикатите и на всички хора, които разбират от тази сфера, това не се случва. Второ, ние все още чакаме тези 2 нови багера да започнат да работят, които бяха осигурени именно от главно и аз като преговарящ, но главно от БСП и от правителството на Орешарски, когато специално се бяха договорени от фонд Козлодуй и специално се ходи в Лондон, за да се договорят тези 2 нови багери, въпреки че кредиторите не финансираха подобни дейности и тази трудна задача бе извършена. Сега 2 години ние търсиме финансиране тези 2 нови багера да заработят. Тоест ние пак трябва да чакаме, може би, поредната смяна, за да се на властта, за да хората в мините да получат нужното спокойствие. Водачът на листата засегна какво предвижда левицата по отношение на семейното облагане. Когато единият родител работи, т.е. плаща данък общ доход, да се дават по 50 лева месечно на дете. Това не касае тези хора, които са свикнали да живеят на социални помощи, подчерта водачът на листата на БСП за България в Стара Загора. Той обясни, че това е форма на стимулиране на труд. Ако детето е едно, то в семейството ще остават 600 лева на година, а ако децата са две, то тази сума ще стане 1200 лева, даде пример народния представител от 43-тото Народно събрание.